Морето е до колени. Водата е отсреща, добре. Водата е топла. Отсреща има някакво, явно е private village. С къщички. Водата е като чай. А сме 22 май. 12:50 днешно време. Над 40 градуса температурата. Сега, тук е готино. Пясък. Обаче тук почват едни водорасли и малко кости да се скъпват. Така че не е много чисто. Ето се какво е та. Така, аз това, което исках да ви покажа е ето тази гледка. Това е най-високата сграда в света. Бурж Калифа. Няколко думи за нашето пътуване. Съобразено с нашите ниски доходи, пътувахме с Wizz Air. Взехме си един един багаж в кабината Priority. Значи около 900 лева ни е пътя. Намерихме хотел за 550 лева за 7 дни. Който си има басейнче, има си фитнес. И между другото в хотела сменят чаршафите всеки ден. Пише, че е 3 звезди. България си отговаря за 5. Ето го хеликоптера. Тук сме! Help! Hello! Ето ги е Миланчето и Дани. Харесвам и препоръчвам. След това си наехме кола под наем, която ни струва 180 лева. Не ни предложиха каско, така че не съм слагал каско, което е малко опасно. И миналия път беше без каско. Намираме по-бюджетна храна от топлата витрина на Carrefour. Да, повикахме и дойдох. Този път посетихме и градините. Миналия път посетихме Бурж Калифа. Ето я. Значи тук плажа е безплатен. И навсякъде има спасители, обикалят и патрули с тези колички. На мен лично ми харесва. Май това е една от най-топлите ваканции за нас ever. Това е като жипката на бате Бойко. Toyota Sequoia 5,5 двигател. Само да не затъне, ако затъне ще го бутаме. Така, тук паркинга, но опитах се да изпратя SMS, но не успях. И питах две момчета, явно бяха местни. Бяха са много луди тете. И те пуснаха SMS, как да им давам пари, не ми взеха. И така, всички са много мили, любезни, навсякъде ми казват сър. Чак ми е странно хората да са толкова любезни. А той явно буклука изнася. Супер спокойно, никой няма, намерихме това плажче, препоръчвам го. Задавате в навигацията Бич Джумейра и излезе. И е безплатен плаж. И не е натоварно, аз съм гледал по други клипчета,
безплатните плажове супер натоварени, супер много хора, тук никой няма. Има някакви хора, ама сега там ни е багажа, и паспортите, и парите. Това ако реши да ни ги вземе, не мога да го хвана. Ама гледах едно клипче, че Дубай е супер сейфти. Един човек си беше оставил на капака на джипа телефона, парите, портфейла. Отиде до аптеката, върна се и пак бяха там. За още съвети как да пътувате бюджетно, последвайте канала.